С това видео ще продължа тематиката на моя канал, а именно нумерология. И темата, която ще засегна днес, е как да живеем според своя код, а не според чуждите очаквания. Когато живееме според чуждите очаквания, ние губим себе си, своята личност и своята същност. Превръщаме се в актьори на чужди сценарии и носим маски, за да угодим на другите, но не и да служим на самите себе си. Но числата, твоите лични кодове, не са ограничения. Те са именно онзи способ, с който ти можеш да проявиш себе си тук и сега в този свят. Те са твоята най-добра карта. Пътеводител към това, кой си в дълбочината на душата си. В нумерологията всяко едно число носи специална вибрация, урок и сила. Твоя нрав е твоята вътрешна същност. Инстинкта, с който си дошъл. От тук идва и поговорката: вълкът козината си мени, но нрава никога. Жизненият път показва посоката, към която душата иска да се развива. Поведението е начина, по който светът те вижда. Всички тези кодове не ти слагат окови, а именно обратното. Дават ти ключа за освобождение и да проявиш себе си в тази светлина, за която си дошъл да светиш. Да опознаеш себе си през числата означава да започнеш да се чуваш най-добре. Да разбереш какво идва отвътре и да спреш да се водиш по това какво трябва. Например, ако имаме жизнен път 7, душата ти търси истината, уединение, дълбочина и време, в което да можеш да размишляваш. Ако се опитваш да живееш като тройка, шумно, социално и постоянно в центъра на вниманието и прожекторите, много е вероятно да се почувстваш изгубен. И не защото тройката е лоша като цифра, а защото не е твоята правилна вибрация. Чуждите очаквания са като чужди обувки. Може да са много красиви, но ако не са твоя номер, то те ще те убиват. Когато живееме според нашият правилен код, рожденият код, ние избираме правилните партньори, които лесно могат да се свържат с нас и да ни разбират най-добре. Работиш тази работа, в която се чувстваш най-полезен, защото вибрацията отговаря на твоята същност. Общуваш с хора, които те приемат, а не се опитват да те променят. Свободата не е в бягството, а в познаването на нас самите. А числата са езика на душата. Ако искаш да разбереш какво ти казва твоята душа, последвай моя канал или се свържи с мен на лично съобщение, както можеш да погледнеш и статиите, които пиша в моята страница във Facebook, която носи същото име като канала тук. Всяка душа вибрира на различна честота и ето защо светът е толкова специално място за живеене. Различието и в различието се намира красотата, не в това, което е еднакво. Бъдете различни и вибрирайте на вашата правилна честота. Благодаря.